Здравейте, форуми путки! Аз съм Айляка. Сигурно ми липсвах. Доста време не бях присъствал в чата. Тук съм на морето в Созопол. Много ми е добре. Не се оплаквам. Това ми е служебната квартира. Сега ще го разведа малко. Опа! Нека ми е зле. 4500 лева заплата. Почивни дни. Хората са доволни. Който си го може, го може. Вие киснете в този умрял форум с тези дърти чекижи.